този край села до границата много. Едно от тях е Грек. Стар римски мост оцелял през вековете, да разказва за императори и царе, за битки и кервани. Но освен минало, има и днешен ден. Работят и училището, и детската градина. Значи ще има и утре. Селото се гордее с водениците си. Малки, скрити в зеленото на дърветата. Те оживяват в края на всяко лято и песента на воденичния камък не спира чак до късна есен. Имаме действащи в село Егрек 5 воденици. Хората, когато са свободни и когато свършат с стопанска работа, тогава се мелят вече всичкото жито за целия сезон, да речем, за да една година си сменят тук в водениците. Смятам, че тия воденици ще продължат да работят. Идват много туристи да гледат водениците. Много са интересни за тях. Много. Има работа, да. Работа много, на кубик, от тъмно до тъмно. Колко часа се събира? 12 часа на ден. Сутринта 4:30-5 часа ставаме. То има и трактори. В Егрек има към 50-60 трактора. Дини садиме, тютюн садиме. Царевица, фасул, за къщи, за домашни нужди. За продаване, ако има желаещи, за младите хора ли? Те са всеки на работа, те си в града. Стига толкова, бе. Недей дочаква и зори, върви, ори, ори. Дядото казваше, че и нашата не била лесна. Един човек, който знае какво е труд, но знае и какво е да работиш с усмивка. Тръгваме отново, към Дивисилово. Красиви са имената на селата в този край. Токачка, Сарнак, Кандилка, Черничево. Сами разказват. Билката Дивисил давала 9 сили. Някога Хипократ, Авицена и Гален я препоръчвали с вино или мед за различни болести. Но като гледаш колко жизнени са и млади и стари тук, забравяш, че болестите изобщо съществуват. Ами в групата пея вече 28-30 години. Не пея отдавна в групата, но много ми харесва. Ами душата ми пълна народната песен. Много имаш ли още? Има. За нивата мисля, жив човек, нали знаеш? Все мисли какво да направи. Сега сме тука, сега на полето. Докато не мина през тука не се преде. Това дребното става и се готви вече за телици. За всичко, за дебилка работа. Да, за чорапи. Аз сега плета сърче. И като го изплета, ще го отрежа тук, ще го навързам и го слагам пътече. И отвънка го слагаме да си саляме обувките. Преди много плетеха, ама сега малко изостанаме тия работи, но пак. Младите булки, като са женени, и по това се познава дали хората са богати или не, нали? Дали има много алтъни. Дали има и на малкото герданче алтъни, едри, дали има и на дребното, и на големия гердан дребни, дали има и на турата. Няма такива. Старовремска работа. Отдавна. Дай си майчо, дай си де носи галя и зная, де носи галя. Бяло, като помислите и душите на планинците. Синьо, като истина, откровение и постоянство. Жълтото е светлината на слънцето, вярата и добротата. Червеното – любов. Зеленото – младост, надежда и радост. Виолетовото – знание и смирение.
Тук разказите за планината са втъкани в песните, в гласовете понесли се над хълмовете. Богатство са ярките, неподвластни на времето багри, в шевиците, в сбруите на конете и магаретата, в цветята по горските поляни. Някога Аврен се е казвал Бели Пран. Като се изключат върховете край границата, той е най-високата точка в района, заобиколен с дъбови гори. Църквата Свети Илия, сега полуразрушена и тъжна, е строена още през 1870 година. До нея е и старото училище, първото в Крумовградско. Строи се и нова църква, Свети Николай Чудотворец. Аврен е жив, развива се, читалището работи, строи се, украсява се, да е хубаво и да идват гости. Предстои и откриването на нов граничен пункт, който ще улесни развитието на туризма. Района като цяло е запазен и това е ценно за нас тук с построяването на такива зони за отдих, строителство на малки къщички с благоустроени около тях райони, места за отдих и смятам, че това, ако го направим ние, можем да привлечем младите хора отново. Разбира се, да им създадем и работа, която ще им дава нормални условия за живот. В източните Родопи всеки път води до чудо. Ето един от феномените. Вечно зеленият дъб. Канят ни да дойдем и през зимата. Тогава зелените му клони рисуват друга приказка върху побелелите от снега чела на хълмовете. Дъбове тук има много. С тях строят, с тях се топлят, под сянката им присядат, но този е единствен. Казват, че дъбът е дървото на живота, мистичният корен на силата и любовта. Животните търсят сенчица по пладне и разказват своя приказка на свой език. А природата изумява с чудатостите си. Сякаш показва кой е живял тук преди милиони години. Покоряват те неизменната причудлива красота на скалата, странната прозрачна дълбина на водите, премереният бяг на слънцето, Орфеевото цвете, Балканската чубрица. И тук, като из целите Родопи, са пръснати древни тракийски светилища. След село Ковил, природата сама ни спира. Сякаш камъните напяват древни тракийски песни и разказват за празници и танци, за битки и съкровища. Аврен, Черничево, Орешари, Рогач, Ковил, къде ли не? Обяснение какво е представлявал скалният комплекс няма. За сега. Загадката остава. Водоемите в Крумовградски район има мирни, има и хищни риби. Шарани, каракуди, червона перки, толстолоб, сом, бяла риба, костур. Рибите са в изобилие.
Има всякаква. Кой каква риба пожелая, такава. Заради лешоядите, белоглавия лешояд. От Канада, от Норвегия, от Австрия идват много любители на природата. Градът е малък. Природата е много чиста. Богатството от дивеч, което разполага нашия регион, е наличието на елен лопатар, дива свиня, сърна, заек и на места местния дребен дивеч, който е киклика. Тенденцията е към по-добро развитие, предимно на туризма, включващо и лова и риболова, защото това са атрактивни дисциплини, които привличат чужденците. Всякакви чудновати работи можеш да видиш тук. Като току-що родено сърне, трябва му половин час, лежи и свиква с този свят. Не мърда, не шава, не примигва дори. След това хуква по баирите с майка си. Костенурките сякаш знаят, че законът ги пази. Тържествено пресичат пътя и с царствено снисхождение поклащат глави. Жабите ни разглеждат. Ние сме пришълците тук. Редки видове, някои от които не се срещат на други места. Благословена земя, събрала в едно легендите и загадките на миналото. Тя смело посреща настоящето, надява се на бъдещето. Под хълмовете тихо спят хилядолетията, запазили тайните. Някой шепне приказки за стари хайдути, за съкровища, за смели мъже и красиви жени, попили покоя и силата на планината, вплетени в едно, като шивица. Времето изчезва, отстъпва на излъчването на мощта на Бога и природата. Вишни череши цветяха и орехите ресяха. Газа от мене върнахте, вишни череши беряха. Вишни череши беряха и орехите